си говорим като мре боса. Пълно. You should have fled. Now I'll feed your bones to the storm crows. Beware. Step and trample, cross and Four, trample. 3, 2, 1. За рейнджа си. Step and trample, cross and Four, trample! 3, 2, 1! I will flatten you like saplings. 4, 3, 2, 1. Range. 4, 3, 2, 1. Движете се. Има рор. Мале. 3, 2, 1. Малко са мачи. Стойте по-близо са до боса. По 30%. Аро мастриш има от това. За... Сак имаш. За рейнджа следващи. Някакъв кулдаун за мен има ли? Аз не. Лево хенстър, бро. Играйте. Не ги държете да убия малко мечка така. Рор. 5 секунди влизам в крила и издръжда. Тещото е за меле. Трябва вече да завърти към средата. Ще имам ревайва. Но аз съм фолшен. Форснат съм. Меле. Меле. 3, 2, 1. Малката мачка. Рора.
босс влиза в рейдж. Има два рейса. Танка. Дигайте, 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 дигайте. Поп имаш лонс. Так, босс за танкович. Купче съм аз. Ай, убивайте го. Ай, грас, бе. Браво! Изи. Гъжа, гъжа, гъжа. Гъжа, гъжа. Няма на пар дължи на всички по 5000 гочи от бустахме тази вечер. Ей, ти снег. Заради този GPS искам масур. Гъщурки ми дари.